lights so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Най-доброто студио за студио Рошко! За най-доброто студио! Айде! О, благодаря ти, че ти от двама направи едно. Благодаря ти, Бог, аз и ти, докато смъртта ни раздели. Обичам те, обичам те. Името ти е името на сърцето ми. Обичам те, обичам те. Бог, аз и ти, докато смъртта ни раздели. Обичам те, обичам те. Твърдите, че по собствена воля и желание сте решили да стъпите в брак. Все пак да ви кажа какво е брака. Брака е съюз, съединяващ две човешки съдби, споделящи общи мисли и чувства, решили заедно да извърват своя житейски път. Така че да пристъпим към най-важното. Вие, Стефка, съгласна ли сте да станете законна съпруга и вярна спътница в живота на Данчо, да го обичате, да го уважавате до последния си дъх? Да. Вие, Данчо, съгласни ли сте да станете законен съпруг и вярен спътник в живота на Стефка, да я обичате, да я уважавате до последния си дъх? Да. Чудесно! Нека да ви помоля да се подпишете на акта ви за сключване на граждански брак. Нека първо да е булката. Обичам те, обичам те. Името ти е името на сърцето ми. Обичам те, обичам те. Бог, аз и ти. Стар български обичай на днешния ден най-тачени и уважавани домове. Вие убедени ли сте, че скъпите ни младоженци се познават достатъчно добре и по собствена воля и желание са решили да сключат граждански брак? Да. Чудесно! Нека и вие да се подпишете като свидетели. Обичам те. Бог, аз и ти, докато смъртта ни раздели. Съгласно дадените ми Обичам обявявам граждански брак за сключен. Уважаемо семейство Маташеви, от сърце ви пожелавам здравето и любовта, щастието и късмета да бъдат ваши верни спътници от тук нататък. Целунете се, нека това бъде вашата първа брачна целувка. Сега може да се размените брачните целувки. Които са символ на вашия съюз, отпечатък на вярност, преданост и честност на мъжа към жената и на жената към мъжа. Своята ценна кръв, за да ни спасиш. Колко много даде ти, твой да сме Господи. Даде своята ценна кръв, за да ни спасиш. Обичам го, обичам го, обичам го, обичам го. Ще славословя, ще славословя името на моят Бог. Обичам го, обичам го, обичам го, обичам го.
сега ми позволете да ви връча първи брачен документ, брачното свидетелство. Традицията позволява да се даде на жената като силно много. Повядайте, Тито! Здраве, щастие, късмет! Даде своята ценна кръв, за да ни спаси.